Здравейте! Току-що получих кутията си от Бъди Здрав БГ и нямам търпение да я отворя, за да видя какво има вътре. Искам да споделя с вас този продукт, Календулин, който е австрийски крем. И тъй като много от вас знаят, че аз съм запалена по здравословния начин на живот и здравословното готвене, смятам, че този продукт ще бъде полезен за много от вас. Защото всеки един човек трябва да се поддържа в добро здраве и добър външен вид. За какво ще използвам този крем? Ами най-вече за белезите ми от готвене, а те са наистина доста. И тъй като аз винаги бързам, белезите просто се увеличават. А този, който ви показах току-що, е от карамел. Календулин Класик е мехлем от невен с алатонин и витамин Е. Не знам дали знаете, но невена има противовъзпалителни и ревитализиращи свойства. Елиминира мъртвите кожни клетки и стимулира синтеза на колаген. Алатонина пък подпомага възстановяването и обновяването на кожата. Витамин Е има антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Аз доста често обичам да се разхождам сред природата, предполагам вие също. А ако имате малки деца, разбирам ви отлично. И винаги е хубаво да имате под ръка един такъв мехлем, тъй като знаете малките деца как някакво път в играта се раняват и тогава вие се чудите какво да правите. Аз явно спадам към децата, но Календулин мехлем винаги е с мен. Ако посетите страничката на бъдиздрав.bg, ще видите огромна гама от продукти. Сайтът е доста лесен и удобен. Ето това са всичките продукти на Бано. Може да ги разгледате. Смятам, че цените са абсолютно приемливи и достъпни. Гарантират бърза и сигурна доставка. Предлагат много промоции и много отстъпки, така че следете често онлайн магазина. А сега ви предлагам да използвате код HEL10 за 10% отстъпка и заедно да тестваме този продукт и заедно да изкажем своите мнения към него. Ще очаквам съвети и коментари от вас, интересни въпроси и отзиви.